Нашия регион се слави с едни от най-качествените и ароматни медове, точно заради релефа, който сме заобиколени, предимно планински релеф и съответно билките, растенията, цъфтящата растителност е изключително разнообразна и пчелите събират прекрасния нектар от нея. Пчеларите тачат покровителя си, свети Харалампи, и съответно се запази и този празник. И тук е много добре и силно изразен в църквата Въведение Богородично в Благоевград, да се поддържа тази традиция. И изключително сме много щастливи всички пчелари, че хората продължават да я спазват, продължават да носят бурканчета с мед, да са осветени, защото меда е здраве и живот. Меда е елексира на живота и човек, ако всеки ден си хапва по една лъжичка мед, освен че ще бъде здрав, ще има енергия и ще се чувства добре. Хората вярват на качествата на меда, защото меда, пчелния мед има 200 вида хранителни вещества. Истинския мед има 200 вида хранителни вещества и затова хората почитат свети Хараламби и вярват в неговото качество и неговото благосъстояние и се лекуват, така и лекуват се хората от истинския мед. Как да живее човека, за да навреди сам на себе си и на природата. Много неща могат да се казват. Това мисля, че е достатъчно от един обикновен човечец. Аз имах 52 кошера, сега имам 8. И всичко е на сила. И не за друго. Заради това, че въздух, водата са мръсни. Страшно мръсно и никой не обръща внимание на това.